Здравейте! Казвам се Мария Бенина и се намираме в новия комплекс, новия научен кампус на Центъра по растителна системна биология и биотехнологии в град Пловдив. Това е първият център в България за научни върхови постижения в областта на растителните науки, финансиран от Европейската комисия и от Оперативна програма „Наука и образование за интелигентен растеж“. Центърът е част от Европейския цифров иновационен хъб Агрохъб БГ чрез проект AgroDigiRice. Ние сме горди да бъдем част от този проект. Целта му е да направи българското земеделие по-модерно, по-ефективно, прилагайки най-модерните технологии. Ние като част от науката искаме да допринесем за този процес, като подпомогнем разрешаването на трудни за земеделието проблеми. В центъра ще се намира една от трите демоточки наука. Много скоро всички, които имат желание, могат да посетят демоточката, така че заповядайте на кратък тур в нашата оранжерийна клетка. Тръгваме! Здравейте отново! Намираме се в нашата демо-оранжерия, където отглеждаме пътладжани и пипер в кофи. Те се отглеждат за научни цели и в момента сме почти на финала на изграждането на модерна напоителна система, която управляваме през телефона и няма нужда да идваме до тук всеки ден. Така че ако имате желание да видите как се случва това, много скоро заповядайте и ще ви го покажем. Очакваме ви!